Защо си сложихме омекотителна станция? Водата във Варна е твърда, което означава наслагване на варовик върху всички повърхности. Освен това, силно варовитата вода скъсява живота на електроуредите и не се отразява толкова добре на косата и кожата ни. След като избрахме модел, дойдоха от фирмата на Оглед, за да ни кажат как да изградим водопреносната система до станцията. Консумативите са филтри и сол и се сменят в зависимост от потреблението, твърдостта на водата и характеристиките на машината. Консумацията на вода също се покачва. Марката, моделът и цената на нашата са в описанието. За сега сме супер доволни, водата е мека и в банята няма следи от варовика, предвид факта, че имаме цяла стъклена стена, облегчението е голямо. В кухнята поставихме 7-степенна система за обратна осмоза. Моделът и цената са в описанието. Тази машина пречиства водата, след което я реминерализира. Тук отново консумативите са филтри, които се сменят в зависимост от консумацията и чистотата на водата в града. Водата има вкус на минерална и ако нямате смесител с два изхода като нашия, може да си пробиете дупка в мивката или в пота, за да поставите отделен смесител за филтрираната вода. Последвайте ни за още полезни видеа.